Здравейте! Информо ви представя най-значимите събития през изминалата година. Вижте спортните новини, които се откроиха през 2019. Скандали белязаха световния и българския спорт. Русия получи 4 годишна забрана от Световната антидопингова агенция да участва на всички големи спортни събития след допинг скандал. Руското знаме и химн няма да бъдат позволени на събития като Олимпийските игри в Токио, Параолимпийските игри и Световното първенство по футбол в Катар. Атлетите, които докажат, че не са замесени в допинговия скандал, ще имат право да се състезават под неутрален флаг. Международният олимпийски комитет отне лиценза на Международната федерация по бокса заради неизпълнени финансови задължения. Спортът все пак остава в олимпийската програма за игрите в Токио до година. Боксовата централа може да кандидатства отново за възстановяване на лиценза след Олимпиадата в Япония. Трудна година за българския футбол след загубата на България от Англия с 0-6 и расистски скандал оставка подаде дългогодишният председател на Българският футболен съюз Борислав Михайлов. Заедно с него си отидоха и всички членове на изпълнителния комитет на Футболния съюз и треньорът на националния ни отбор. Начело на БФС стана Михаил Касабов, а Георги Дерменджиев стана новият национален селекционер. Годината не беше лека и за най-добрият българин в бокса отнеха лиценза на Кубрат Пулев в Калифорния заради скандал с американска репортерка. Атлетическата комисия на Калифорния отне лиценза на боксьорът за период от 6 месеца. Освен това, Пулев беше наказан с глоба, но през юли лицензът му беше възстановен. Националният ни отбор по художествена гимнастика продължи да ни радва и през тази година. Гратиите завоюваха златни медали в София, Италия, Казан, Минск, Баку, Русия и множество бронзови медали. Златните момичета спечелиха пълният брой квоти за участие в Олимпийските игри в Токио през 2020 година, преодолявайки конкуренция от 170 гимнастички от 61 държави. Мария Гроздева спечели световната купа на 25 метра спортен пистолет. Гроздева си осигури участие на 7-та Олимпиада. До сега титулованата ни състезателка има 2 златни и 3 бронзови медала от Олимпийски игри. Българинът Петър Стойчев завоюва нова световна титла и нов рекорд. През 2019 година Стойчев стана най-бързият в света по плуване в ледени води. Той успя да преплува 1000 метра при температура на водата под 0 градуса за рекордните 12 минути и 10 секунди. Григор Димитров се завърна в топ 20 за първи път след 11 месеца. Българският тенисист си скачи с 7 позиции нагоре в световната ранглиста. Прогресът на българина се дължи на чудесното му представяне на мастерса в Париж. Димитър Бербатов обяви края на футболната си кариера. Единственият български футболист, който облича екипа на Манчестър Юнайтед, 7 пъти бе обявяван за футболист номер 1 на България. Аржентинецът Лео Меси пък грабна рекордна 6-та златна топка. Това бяха по-важните новини от света на спорта през 2019. Следете сайта на Информи през следващата година. Екипът ни ви желая весели празници.